Здравейте! Днес ще ви представя Volkswagen Passat B8 Facelift, който е 2000 TDI Common Rail, 190 коня, автомат 7-степенен DSG. Автомобилът е 2019 накрая, ноември мисля, че беше. Външно състоянието му е много добро, с някакви много древни забележки, такива почти едва видими, може да се каже. С лети джанти 17 цола. Да ви го представя и отвътре. Салона е нормалният салон с навигация, която има Android Auto и Apple CarPlay. Много свеж отвътре и отвън. Отзади има климатроник на задния ред, седалки също така. Има USB, микро USB, Type-C USB и 220 волта изход, 150 вата, мисля, че беше. Багажника отварям, се види. Голяма багажника, доволно. Автомобилът е обслужен. Мотор, кутия, по окачване нямаше нищо да прави. Сега ще го запаля да видите как работи. С Keyless Entry. Да затворим вратата, само че пискам. Километрите му са 211 251. Истински са, не са манипулирани. Има цялата сервизна история на колата от първия ден до сега, докато аз съм взел. Няма нищо по автомобила, което да трябва да се прави, тъй като всичко, което имаш за обслужен е обслужен. Технически е изряден. Ще ви го отворя и капака. Само да мине една колатка. Да видите мотора. Не е мит. С LED фарове, къси и дълги, и алгенти, и те са LED. Има и теглич, който се прибира. Камера за заден ход има. Друго какво има? Следи ленти. Разпознава умора на водача. Всяко ключе е бил извън колата, затова. Разпознава пътни знаци. Има масаж на шофьорското място. Автоматично затъмняване на огледалата на водача и на средното, което е в автомобила. Общо взето това е колата. Ако имате повече въпроси, може да ми звъните на телефона и ще ви отговоря. Благодаря ви.